Все пак смог бомбите най-вероятно ще помогнат. Добре, няма вариант, който да заобиколя. Тъй като не мога да влезна тук. Предполагам, че... Само предполагам, че робота е свързан с... Този робот по някакъв начин е свързан с почистването. Проблема е, че не мога нищо да направя. Знаех си! Не могат да ме стрелят през решетките, което е добре. Да. Просто предполагах, че това е... формата. Ще гориво за огня в ръгачката. Добре. Надясно нямам път. Тук просто се прибра работчето. Значи пътя ми е насам. Мога да използвам също горелката като осветител. Тъй като виждате, че ми осветява с пламъка. Какво има тук? Флер и скрап. Добре. Rip, I'm about to rain on the parade. Something's up with the androids. Something's been up with the damn androids since I got here. No, this is new. They've left their posts. I just saw some of them in the public area. That's not normal. Great. Watch your back. Много обнадеждаващо. По-лошо може ли да стане? Ще трябва да възстановя тока и трябва да мина... Добре, сензор имаш тук.
Някъде пропуснах вратата. Да. Окей. Как така ги свърших местата? Искам ли да имам пай помп? Флашбанк определено. Ще довърши един EMP майн още. Може би един пай помп няма да е излишен, тък му ще изразходвам доста ресурси. Какво използва чардж пак? Поправка, как изглежда чарджбака? Та нова съм го сложил. Редуцирам, защото доста лут има наляво и надясно, така че... Добре. Прекрасно. Сега пък дроидите са проблем. Как ще знае? Добре, отвън са. Сега трябва да възстанови енергията, нали? Така... И още един път. Успяхме да сейфаме. Оглеждам за материали. Това е дроид.
тази музика не чувам абсолютно нищо. Това не бяха ли тези смелчаци, дето искаха да ме убият? Май би е кофта сега. Ау, вау. Момент. Ако не мога да изляза от тук, къде трябва да изляза? Нека позная през... през вента. Трябва да излезна там, откъдето активирах. Това не е хубаво. Нищо, ако не се бях върнал. Умри! Трябва да мина през... Нямам идея. О, това не е хубаво. Умри! Гаден дурит! Не стреляйте. Мамка му, мамка му, мамка му. Защо стреляш по мен? Дроидите са лошите! Лол. Трупа му изчезна. Това фрейл... Гуру... О, да, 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 искам да събирам за всеки случай. Не знам колко елени ще се останали в станцията, защото честно казвам се съмнявам да е само един. Би било много хубаво да е само един. Но искрено се съмнявам. Wait, for God's sakes, Apollo's let the androids off the leash. They're attacking on site. I don't know what the hell this is. They're not just responding to trespass violations. It's like they're hunting. For who? For everyone and anyone. What do you mean? Stand by. О, добре.
Този ни е агресивен. Тук какво има? О, Стън Батън Чарч! Добре. Друг... О, лут. Тук няма нищо. Питам се да пазя помпата, тъй като мисля, че е по... необходима. Сензор. Пич, ако трябваше да се пазиш... Ако исках да те убил, за... Не, щеш да си мъртъв. Не е нужно да се пазиш от мен. Ще успея ли да стигна? Добре, успяхме да вземем карта. Трябва да мина... от тук, но няма да мога. Какво трябва да значи това? Супер патрони. Много патрони ми дава, което означава, че много ще се стреля. Добре. Нищо не ми дава за сега. Оп! Чудесе, ако отида там... Не, не, не. Остави тая работа. Трябва да стигна до маршала. Shutters in my way. Can you open them? Waits. You bastards, you murdering bastards. Leave them alone. Stand down. What? Не, защо? О, всички ли ще измрат в тази игра? По алтернативните маршрути. Добре, той ми видя. Ами... Оп! Не! Не го оцелих! Избързах! Махни се, махни се, махни се! Махни се от мен, малък, гаден, досаден дроид. Има ли от какво да бягам в тази посока? Какво не съм взел? Флеер ли беше това? Чарч пак. Има път. Търся всичко възможно. Значи тук ми е пътя.
като мина от тук, ще стигна до това. Не мога да си позволя вечно да си бия с тия. Което ме подсеща, че искам да... Искам да си хилна. Заредя горелката. И още. Това трябва да е пътя. Или? О, това, това тук не съм бил. Е, да видим. Добре. Това е много странно място. Видим какво става, нещо интересно ще ни каже ли? Добре. Успях да сейфам. Това реално алтернативен маршрут ли е? Предозирах с тъмнината, ако трябва да съм честен. Да видим.
Продължавам тук надолу. О, има. Още гориво. Може да имам реално гориво в тази горелка. Супер. Това ще ме отведе. А, интересно. Не би трябвало да има тук. Втората стая съм. Тук ти си не мога да опирам повече. До тук добре. Може и да се върна, просто за да видя какво има назад. Така... I have been camped out in Galilea Mall for maybe 24 hours. The people here are scared. But I still believe that Marshall Waits will kill the creature. They forget other dangers. They forget themselves. People are tuning on each other for food, for water. I cannot stay here. Oh! Този е жив! Очите му светят. Bonding agent. Blasting caps. Sensor. Нямам идея какво прихваща играта, но очевидно предозирам с лута и тук не мога да го отворя.
виждам, че са ти отворени очите. Просто толкова лесно не могат да ме подведат. Това съм го слушал, между другото. Съжалявам, по навик. Тук няма нищо. Между другото, при където трябва съм, Марло го няма. Просто чудесно. Черният е жив. Не може да бъде. По принцип той е първият, който заминава. Добре, тук нещо изпускам ли? Не. Ще пробвам да сейфам и да видим какво ще се случи нататък. Трябва да говорим с мургавия брат. Еми, да вървим.